Влизаме през ходното антре, всеки дневна с кухненски бокс. Тази част се помещава кухнята. Вдясно имаме баня с туалетна, антре и евентуално втора туалетна или втора баня с туалетна. Огромна 23 квадрата спалня с прекрасен изглед към естествената девалация. Надолу и гледка. Дограмата е висококлас алуминиева. Навсякъде ще бъде положен гипскартон. Правят се много хубави инсталации. Има възможност все още за промяна на интериорните решения. Всекидневната е с много хубави размери. Дограма Мерцедес, която се затваря с механизъм. Ето го 60 квадрата двор. Стига и до тук. И тераса лоджи. Спокойствие. Красота.